Сега най-подробно ще обясня разликата между маската и балсама, тяхния състав и как се използват. Балсамът съдържа леки масла, леки силикони и повърхностно активни вещества, които обогатяват горния повърхностен слой, изглаждат и улесняват разресването. Концентрацията на активни подхранващи вещества е умерена. Това е, за да не утежни косъма. Маската е с по-концентрирано съдържание. Тя е обогатена с по-тежки масла и протеини. Протеините и аминокиселините са хидролизирани. Това означава, че молекулата е обработена и вече е подходяща да проникне в косъма. В маската може да се съдържат восъци и пантенол. И както казах преди малко, всеки един състав в маската е пригоден за дълбоко проникване. Начин на използване на балсама и маската. Балсамът придава хидратация и улеснява разресването. Стои се 1 минута, след което се изплаква с хладка вода. Може да се използва след всяко измиване с шампуан. Маската се използва веднъж до 3 пъти седмично. При по-увредените коси може и повече. Престоя с маската е между 5 и 30 минути, в зависимост от компанията, която произвежда продукта. И сега, целите и резултатите от двата продукта. Балсамът бързо мекотява, дава блясък и улеснява разресването. Маската интензивно възстановява косъма в дълбочина, като намалява цъфтежа и накъсването. Малко допълнителни инструкции. Ако използвате маската и не стоите необходимото време указано на опаковката, няма как да очаквате да имате добри резултати. Маска трябва да използват всички хора, които обработват косите си термично и химично. Термично означава ползването на преси, маши и четка и сешоар. Химично означава бладисване, правене на кичури или балеажи. Не бих пропуснала и механичното увреждане, което също създава доста проблеми. И така, ако има нещо, което съм пропуснала във видеото, като информация, моля, пишете ми. За мен ще бъде чест да дам вярно и точно съдържание. Поне в областта, от която разбирам.